Така, сега да вървим нататъка. Ей, един Мерцедес, Майбах. Ако има, струва колко? 500 хиляди лева. Като седиш в отпадъци, да го притеглиш, това му е цената. И малко отгоре ще сложиш. Притегли го, 1,5 тона ли, едва ли, колко е? Една теникия. Да. И вие са готови сте да се предадете за тази теникия. Да, и плащаш сумати данъци, сумати... Данъци, не знам колко. Пари варят поне. Изобщо, идем в отпадъци да ги видиш колко са хвърлени колите. И ни коли, дето им са кланите на тях. И гледай, навсякъде сега коли гледай. Да, тук паркирали да по тротуари, навсякъде няма къде да миниш. И като вървиш сега, не стига, че няма откъде да миниш. И като вървиш по пътя тук, където карат колите, и почват да ти свират и да се карат. Да. Ами чакай, още малко и ни... Абе, ти си паркирал от тротуара, аз откъде да мина, бе? Къде да... Като сметнеш диаметъра на диаметрите, аз това трябва да го направя като конструктора, като сметнеш диаметъра на 100 коли, или 1000, или колко има коли в България, диаметрите ще видите то комин. Те комини, дет говорят за тец-мец, са една малка играчка до тях. Това всичко бълва нагоре. Да. А пък филтърът дърпа кислорода. И така и така. Филтърът дърпа кислорода. Не да му обяснява оная от Германия. Добре. Там. Айде, после ще продължим с репортаж. Качили, ние сме прости хора. Уважаеми зрители, това е сграда от Соца. Много здраво. Вижте в какво състояние се намира. Бай, Любо. Видяхте ли? Тая демокрация до къде на докара? Измислена тази дума демокрация. Запомните, пак ще го кажа, няма такава дума. Парите управляват. Така. Демокрация няма, това са демос там. Народ на гръцки. Няма такова нещо. Вижте до къде докараха тия новите така наречени управници. Затова, ето, вижте сградата. Даже и дърво е пораснало. Снима и дървото отгоре. Горе, да, дърво е. Обаче е много здрава сграда. А ти знаеш, че това от другия край на времето. От другия край има опасност да падне точно на тротуара. Даже ще го снимаме. Да, ще го снимаме. Иначе е много здрава. Беше с мрамор вътре направено. С наряди не може да се това сравни. Това е фактически през Соца беше мол. Да, сега дето казват мол. Да, на модерно ето като мол. Обаче погледнете в какво състояние, всичко се разпада. Не се знае. Даже как издържа. Не се знае кое е стопанина тук, общината ли е, продадено ли е. Да, не пише отвънка. Нищо не пише. Те огради ги сложиха тук, вече седят няколко години и така и никой нищо не прави. Да. Беше станало джунгла, ето тук. Те минаха, нали? Все пак да го урежат. Да. Обаче няма гледай какво става. Половината тротуар, ето. Ще ли пише магазин? Ето магазин Марс. Ограден е. Ето вижте, половината тротуар е преграден. И от доста години. От доста години така си. А погледнете тук горе какво се случва. Дайте как се разпада, значи улиците са пълен леш. И водата си тече отстрани и мазилки падат долу. Ето вижте всичко от Марса. Всичко пада долу. Ето улична лампа общинска. Погледнете в какво състояние. Ето. Огромна сграда. Огромна сграда. Може да се използва и второ пак сървете са порасни. Чупени прозорци. Сега исках да ви покажа горе. Има опасност някой ден това нещо да се случи. Ама не знам дали се вижда от тук. Ще снимам малко по-назад. Ей, там горе. Ей, това нещо са някакви купола. Фактически. Има ни дъски, които държат този купол, обаче те изчуряват. Или са изчурели вече, почти изчурели. И там растат някакви дървета нагоре, които бутат допълнително. И някой ден това нещо може да падне и тук хора минават постоянно всеки ден. Не знам. На късмет. На късмет. На късмет е хубава сграда, но не я поддържат колко години. Тя оставя. Никой оставя, не някой да може да се вземе така. България, не знаеш как ще се вземе после. Да, по втория начин. 23 фабрики и заводи. Има някои спасени. Добре. Това искаме да покажем. Да. Ето Марса. От тук се е влизало на времето.
Да се е малко страшничко. Гледайте навсякъде капи отгоре. Цялата сграда е тотал щета. Тухли падат. Ще пълен беж. Марса. Голяма, хубава, масивна сграда. Обаче изоставена. Изоставена. Това нещо е навсякъде България. Навсякъде са и такива сградите. Его. Изоставена работа. Да, тук. Да, това е демокрацията. Това е демократично. Да кажа, това е демократично и си измият ръце. Да, измият се. Това е демократично. И измъкване. И като има нещо, социализма е виновен. Да, виновни са. А пък с демокрацията тя е безгрешна. тя е безгрешна. Там няма тя е грешка. безгрешна, да. Как са измислили тая фалшива дума? Една фалшива дума, наричана демокрация. Добре, да питам, според тебе, тия хора един ден ще се платят ли на места? Аз го казах там и по видео. Ма дали ще доживеем до години? Ами те си плащат и сега. Не мисля, че не сплащат. Някои си платиха, други такова. Сън не могат да спят. Ами плащат се, те не може да не се плати. Аз съм го казал, няма такова измъкване. Всеки се плаща. Това, което се е надробил, никой не му е виновен. Когато бъркаш, плащаш и това е. Ама ти са объркали много, много. Ама като гледа, май, ние плащаме тяхната сметка. Така изглежда на пръв поглед. Никога не е ли така? Да, народа плаща. До сега плащаше народа, постоянно плаща. Се качим на тротуара. Постоянно плаща народа, ама време сметката да я плати. Въпросът е до Ама кога ти ще плаща обряха и народа? хората обориха. До кога ще плащаме? До кога ли? Да. Тук вече Няма кой като чувал, те тупат. Кой като думи нямам, не? Да. Ами те плащат, ама... Ние плащаме, ние плащаме. Така, ние плащаме, но време и вече и те да платят. Да. Сметката, защото трябва някой да плати тази сметка. Ами да, за Който сега е ние забъркал. плащаме. Ама За да гледам, все по-малко и по-малко стават хората, които Ами да, могат много. да плащат. България е 5-6 милиона. Може и да не е и толкова. Може и да не е толкова. От Има 100%, два, три избягали навънка. Оттам... над 50% са пенсионери. Да. Кой да плаща? Кой да няма плаща? кой да плаща. Не знам до кога ще... Ами те плащат, пенсия като ни дават. Той не е с по 5 стотинки да речеш така, да не му сечи. Винаги има изненада. И затова моят девиз е: купувайте, днеска е по-евтино от утре. Това си го бях измислил, Ама но не, нека да го той чуете. наистина е така. Така си, днеска е по-евтино от Днеска утре. е по-евтино от утре. Кои времена да Ще видим. Ще видим ние тая работа. Жалка работа, жалка. Да. Ако имаше едни розови очила да си ги сложа така. И при тях се вижда. Да. Не мисля, че тази реалност тук е отвратителна. Да. Ето сега пешеходна пътека, никой не иска да Сега да спира. видим, айде ние да... Искат през тебе искат да минат, бе, малко да е. Значи, Да. вървиш си ти по тротуара, не мога да минеш. Не може. Паркирали навсякъде. И хората викат, няма къде да се паркира. Абе, как няма къде да се паркира? Това е Хасково, колко град е, бе? Да. Само с колите се придвижва. Да, виж сега, много коли станаха и тогава го казах. Ама много. Чакай да се качим тук. Че изненади от всякъде. Може да те отнесат, да. Могат да те отнесат, като И- стой те гледай. Може и да не те види. Така. 100%. Той даже е по-лошо да не те види. Да. Той ако те види нарочно, Той ще може и вляда. да, така. По-добре да не че, те и виждат да ги е. и от много коли, ние сме територия, не сме голяма територия. Няма... Накрая вече отгоре по покрите ще вземат да ходят на колите. Ами да, не може сега малка територия, кола до кола. Кола до Те- кола е, кола до И те кола. стари коли, такива. Ама той живее на 5 крачки тук с колата си задолу. Да, точно така е. Ами така са няма свикнали. къде да паркират. Да. Няма откъде и замърсяват през това време. И замърсяват и такова. И всеки ден слушам
всеки ден има катастрофа. Всеки ден. Значи не могат и да карат. Ма Защото той и да никой не можеш да спазва караш, правилата да. вече. Тя и да може и да караш. Той не е всеки. Той едно е да караш, друго е дали можеш да караш. И това го има. Да. При дадена ситуация, Не знаят как да ще реагираш? Така. Там е големия такова процес. Значи ти да си много Да. добър шофьор. Ами имаше, загинаха и такива, много добри. Отсреща другия, като не може да кара. Тогава пък И като не може да избегнеш удара. тогава вече Става пелят. Толкова да Да. ме даже не ме отразяваш. Викам Георгия, Значи- Георгия. така че Яла, ние го говорим, нека да го слушат. Да. И те самите и ви го виждате това нещо. Ние само го Ама говорим. той навсякъде в България. Навсякъде, да. Някой като каже, тук не е. Да. Всякъде е така. В България, а Чао пък... тук да се написам. Има и да. Той в България е така. Ама ти да не мислиш, че не са и в Германия е така. Какво им говорят, в Германия е било такова и там катастрофират. Знаеш колко много. В Англия отидаха се. Нали? Толкова хора. Поради неправилното конструиране на леките коли. Сега. Не може Аз една като кола да дига конструктор, 300. да, или от 0 до 100, това не е състезателна кола. Да. А те искат да я направят. Ево, тук. Те искат да я направят състезателна. Да. Нали? Да. Така. И всеки, като се качи вътре, и си мисли, че е в някаква игричка. Да, обаче не е така. Филм гледа отстрани, седнал на седалката и гледа отпреди и си мисли, че гледа филм. Така, първо трябва да каже, че ти се намираш... Ето, една лека кола ще снимаме. Така, и 4 точки седиш. Да, И сметни теглото, ето на 4 точки. да. 4 точки, някъде е толкова ти гумата. И че... При по-мокро, при мокър веднага се асфалт, плъзга. Веднага си се плъзга. заминал. Веднага се плъзне, ама ти мисли, че на вериги седят. Да. Виж къде е грешката сега. Трябва да разбереш, че с на 4 точки, като сметнеш точката колко е, на гумата, зависи от колата, и теглото върху тия точки, ще разбереш колко е натиска. Оттам нататък трябва да знаеш, че летиш. Като дигнеш голяма скорост, силата отива напред. Силата G напред отива, тогава олеква колата още повече. Това е. Да. Така, това трябва да го знаят и влака е същото. Така е. Отива, когато спре... И една лада от едно време гледай какво става. Ладата, идеална кола. Ние Гледай направим, колко години и още са кара. Освен това, нали, това са малки, леки, такова, да ви казвам. Това са подробностите. Подробности сега, точно така. И тогава конструкторите са ги направили не да... защото може да удариш пеше, както и стана пешеход, се бързо изтегля. Да, ма той ред кара и като... Той като не може да кара, Ако защото той се си иска. съобразява, примерно да кара по банчо, къде трябва сега в града. Не могат да карат. Виждаш ли го бързо да... По Раковска, знаеш какви състезания се правят? Да, Ама може да- състезават се, Полицайите може да съберат много пари там. Да, ако застанат там, знаеш какви глоби могат да направят. Глоби, да. Ами те колко катастрофи стават, но. Ето, уважаеми зрители, сега сме в Да. в центъра на Хасково. Да. Ето и тук има сгради, всякакви жилищни. Тук има. Ето тук си имаме слънчев часовник. Кмета беше направил. Това е добре, хай, нека да е така. Да. Добре е, нали, не казваме само отрицателни работи, казваме, което е добре, е добре. Ама каква файда от този часовник? Ама, да. Тук само, Децата, само го подминаваме, само се блъскаме. децата да си играят. Направо. То да беше нищо за децата, поне да си играят, но той за това не става. Да, не става. Айде, замислено е така, добре, но, Замислено е така да се усвоят ни парички, така набързо. но на практика ще тук откъде да минем сега. Всякъде паркирали, запушват пътища, тротуари. Не може да се мине, бе. Майката. Толкова да обичаме тези леки коли. Да. Толкова ги обичаме тези леки коли. И те сега фактически са едни рови на тези коли. Те са роби. Бачкат цяла година, Да. и Бачка, плащат сметките, не знам какво. Да, дето го казвахме, да, плащат сметки и може да те закара от точка А до точка Б. Да. Но може и на още едно място да те между- закара. Между точка Между и точката, да. точка Много, Б, може да е много, всяка нагоре. така, може и в болницата или пак там, ама може и нагоре да те закара. И след това не се Да, знае. има много случаи такива. Дали ще бива, няма да те бива. Да, ето е. Не знам. Всичкото е, трябва да се спазва. Трябва, ама нищо не се спазва. Да се спазват. Значи толкова примери има почти. Примери, да. Значи вечер, като си пуснеш новините, не минава емисията без да не споменат така е. някаква катастрофа някъде. О, че даже има и някои не ги казват. Причина за катастрофата е превишена скорост. Да. И излизаш си вънка и си викаш,
Това, който кара кола, нали Да. чул тия новини горе-долу, ще се Да. направи някаква сметка, Точно така ще внимава. И като излезеш и първата кола, която видиш, минава с 200 пред теб. Да. Си викаш, бе, Ей, не гледат ли новини, не гледат ли какво се случва, като караш бързо, Да. бе. слушам за българските държавни железници. И нали така теми. Ами аз го изпитах на гърба си и другите с мене. От Бургаска и билетите ги паза. Даже точно идва кондукторката, ние от Бургас се връщаме с влака. Викаме, защото нямаше автобус. Нямало място в автобуса. И тогава качихме се и после идва кондукторката и вика, няма повредил се локомотива. И ще мине в 3 часа. 4 ли беше там. Той е написан, имам го билета, да може да съберат повече хора. И И какво ти да правят? това е, както и да е. Тия вагони ги взеха от Германия, не тъпи вагони са взели. Душегубки. Ма то всичко е Пълни скапано, душегубки са. от едно време е скапано. Душегубка, защото го изпитах на гърба си. И другите дет бяха там хора. Го изпитаха. Да видиш Япония, да видиш какви А, влакове има. С 500 нашите- км в час се движат. Да. За нула време от точка А нашите- до точка Б. А нашите, А нашите още тук карат, не знам. които бяха От соца, старите, от соцареца. те бяха много добри. Всеки прозорец се Ама да, отваря. ама те нито се поддържат. нито- А, така те нарочно ни ги поддържаха. Те си има, отварят за прозорци, тук в тези душегубки няма прозорци. А ако няма климатик, както ни го и пуснаха, както и той е за климатик, обаче те ни пуснаха климатика. Взеха да припадат хората. Даже и на мен, че беше такова. До прозореца седи, не влиза никакъв въздух. И ти ще да препаднеш. Ами няма, той вече, аз прав седях, защото той няма места. И Ще вървим. да, и така, даде да мине колата. И така, завири. Трагедията може- е пълна. Така. И после ми викат, тия влакове били и дали били хубави. Ето вижте, тук е изоставена къща. Тя не е една, Да. ами две. Ами Ето те са едната изоставени, тук. да, на доктора тук. Изоставена Той тук беше почина на човека. бивш доктор. Да. Вътрешни болести. Рамфилов ли беше, той виж, чете. Тук му беше Почина човека и няма кой да такова. кабинета вътре. Така. Обаче къщата Тук ми сега се отворени разпада. прозорците, гледай какво става. Тук се влизат. Къде Трябва общината да мине, Ами да ги не, затвори. той не Както е в общината, Америка. Няма значение. Собствениците трябва да Няма. се И общината е за това. В Америка заключат катинара, там имаше едно предаване. Глоби да има да не го ставят. Така. Имаше едно. Не, Марса снимаме, видя за Той какво става Марс, просто. тук може да видите, че Общината, нейната си е, собственост не поддържа не може така. Трябва вече и не като са паза там. пак камъл на някой друг. Ами това е. Там се иска. Погледнете колко коли гледате сега. Да, Паркирани. пак май баха. Един до друг, един до друг. Аха. И гледайте ги. Да. Как Много да трагедия. мине? Къде да Его минеш? питам, пак покрай май баха. Откъде има този човек да кара така кола? Абе, Той сигурно е спестял от закуски. имаше, да. Може, да. Спестял ли Да, човека, бе, сега? Ко? Да, там вече както и да е. Спестял, виж Да. накрая. Оп. Да, няма проблем. Той Ама да е той сам. не е спестял от неговите си закуски, е спестял от на другите закуски. Да, той да е сам колите, не? Той, Ето, сгради, които се Сгради. рушат и падат колкото искате. да. Пък на морето колко хотели изоставени, мале. Там го Пари знаете. хвърлени на вятъра. Ами, Хубаво, да завършим. да завършим сега, а пък после пак ще говорим. Да, добре. Айде, кажи чао на хората. Айде, чао.